Добре дошли в рая. 20 август, 10 часа и 20 минути сутринта. След 2 дена невероятен валеж, буквално беше изпусната голямата лейка от този отгоре, напече слънце. Да видим до кога. Прогнозата е следобед отново да завали, да загърми и така нататък. Интересно, истината е прекрасно, но искам да ви споделя нещо, което с нощи се случи. В рая има и диви животни. Те са безбройно много. И какво да ви кажа, бях жив свидетел с нощи в 20 часа и 50 минути диво прасе или така наречената дива свиня. Огромна. Такова нещо не бях виждал, да ви кажа, поне 3 метра дълга, над 200 кг, с челета си, вероятно женска, 4-5 малки свинчета, бяха на 10 метра от мен. И търсиха храна. Грухтяха невероятно много, но всичко диво се плаши от човек. Буквално изгортях 2 пъти, издавайки някакъв странен звук. Може би в чепеларе се чу техото и бяха прогонени. Злите езици говорят, че има и мечки. Надявам се да не срещнем такава. Особено майка с мечета. Тогава вече всеки би се напикал или насрал. Това е точното наименование на събитията. Но в рая има и такива неща. В крайна сметка, който го е страх от мечки, да не хора в гората. За мястото и събитието от рая Иванов.